Уважаеми зрители, малко след 18:30 седмицата на екран продължава. Аз знам, че през настоящия сезон ви липсваше нещо в нашето предаване. Стартирахме през септември новата телевизионна така маратонска програма с предавания и новини в ефира на телевизия Шумен. Седмицата на екран стартира също така, но пък за разлика от предишният сезон, сега в сценария липсваше нещо. И тази липса беше до ден днешен, защото сега възобновяваме едно партньорство, което телевизия Шумен успя да създаде със средно училище Панайот Волов в Шумен. Така че изключителни благодарности на целия екип, на всички учители, ученици, ръководството, разбира се, лично на господин Деян Герговски, който е основният виновник, за да има тази рубрика, която е именно рубриката на учениците от средно училище Панайот Волов, които ни показват техни видеоматериали по теми, които им правят впечатление на тях и са им интересни. Затова сега възобновяваме тази рубрика и приветствам в студиото моите първи гости за новото издание. Добър вечер казвам на Анна Маринова. Добър здравей, вечер. Анна. И на Светозара Димова. Добър вечер. Здравейте, момичета. Добре дошли в студиото на телевизия Шумен за първи път през новия телевизионен сезон. Добре заварили. Много се радваме. Как сте? Надявам се, че наистина се радвате и се чувствате уютно в нашето студио. Да. Да. Добре. Кое ви накара да се включите в тази съвместна наша работа в рубриката, да работите с видеоматериал, с звук, с хора, да правите тези неща, да си партнирате с други ваши съученици? Ами, решихме да направим един репортаж на тема Есената депресия. Господин Герговски ни предложи идеята и ние веднага се съгласихме, защото ни се стори интересна тема. Допитахме се до някои от нашите съученици и до психолога на училището, госпожа Елена Михайлова. И мисля, че се получи добър репортаж. Вие сте направили пълния спектър от това, което един журналист трябва да направи, когато подготвя някакъв репортаж. Максимално много гледни точки и експертно мнение, което е в ролята на вашия психолог. Как се получи материала, Анна? Беше ли интересно да работите за подготовката му? Да, беше интересно. Светозара написа сценария и тя беше като репортер в цялото нещо. Аз бях зад камера. Всичко това е снимано с телефон. И се получи доста добре. А темата есена депресия изобщо, тя на дневен ред ли е сред младите хора? Вие изпадали ли сте в такова състояние? Или за вас това е просто нещо, което по-възрастните и учителите ги хваща, да речем, есената депресия? Ами със сигурност промяната в климата влияе на хората. Аз се чувствам по-немотивирана. Госпожа Михайлова от професионална гледна точка не разясни какво представлява това. Оказа се, че и много от нашите съученици са попадали в такова състояние. Интересно. А пък мотивира ли ви това сега да провокирате вашето любопитство и тази работа покрай репортажа и други теми да са ви интересни да ги разработвате, Анна? Да. Какво ти е интересно, което ти не виждаш през телевизионния екран, например, а според теб е тема, която заслужава внимание? Има ли нещо, което така на примависта можеш да посочиш? Ами, аз лично се занимавам с актьорско майсторство и пеене и бих се надявала да се покаже това също и по телевизията. Препоръчвам ти да следиш вече от тук нататък, след като си спокойно мога да кажа част и от екипа на телевизия Шумен, да следиш така и нашето предаване и новините. Стараеме се и се опитваме да го правим. Даже днес в новинарската имаше репортаж за едни така изпълнители, които участват 30-я си юбилей. Това е група Божур, които пеят стари градски песни. Не знам дали си запозната с този стил, но интересно и любопитно нещо, така че опитваме се и го правиме. И на вас, младите хора, разбира се, ще продължим да даваме ефири, да показваме и вашите таланти и работа, защото е важно и интересно. А как е в училище така в края на учебната година? Ще имате ли време и за още репортажи и вие и вашите съученици, за да ви видим тук в студиото, или сега друго ви е на дневен ред? Ами, надяваме се да представим интересни неща като материал. Вече зависи дали ще се вдъхновим от някой или някаква тема. Надяваме се да се вдъхновите, така че нашето студио винаги е отворено за вас и се надяваме да се срещаме максимално често. Ами, ако няма какво друго да добавим, искате ли да видим репортажа, вие да го обявите? Вие двете ли сте основния екип, който успя да го направи от А до Я, от началото до края, или имахте и други хора, които ви помагаха, за да ги кажем, да не остане тяхната работа така непохвалена? Ами, господин Герговски много ни помогна, защото той предложи цялата идея.
И също благодарим на госпожа Елена Михайлова, която се съгласи да участва. Работата с видеоматериал и с системата с телефон сложна ли е? Или сега с модерните и умни телефони, които имаме, бързо и лесно успяваше да се справиш с заснемането? Бързо и лесно успях да се справя с телефона. Иначе ако беше с камера, мисля, че щеше да е по-трудно. А кое според тебе е по-трудно, да си зад или пред камерата? Да си пред камера. Би ли застанал? Да, бих пробвала някой път. Ами, след като се занимаваш с такива изкуства, може да те видим на екран, така че надявам се, ето едно предизвикателство ти отправя. Благодаря много на Анна Маринова и на Светозара Димова, момичета. Прекрасни сте, благодаря. И успех в училище и във всички начинания. Надявам се наистина отново да можем заедно да показваме вашите материали. А сега, уважаеми зрители, нека видим разработката на нашите приятели от Средно училище Панайот от Волов на тема Есенната депресия. Има ли я? Какво представлява тя? И надявам се репортажа дава отговор на въпроса как да преодолеем. Да. Супер. Нека видим репортажа сега, колеги. Настъпването на есента се променя и настроението на хората. Как става това и какво представлява есената депресия, разказва Елена Михайлова. Есена състояние. Това е нормално за всички, всички минаваме през него. И така, молите ни напомнят, че всъщност отвън трябва да се влезем в къщи. И да ни гледаме повече навън, може би е време да погледнем вътре в себе си и да върнем малко внимание на нещата, които се намират вътре в нас, вътре в мен. По цяло това е емоционално разстройство, ако се засилим като състояние. Отразява се на начина, по който се чувстваме. И оттам се отразява и на нещата, които мислим, на нещата, които усещаме, на нещата, които преживяваме. Начинът на общуване се отразява. Хората стават по-налични, по-бавни. Възможно, ако се засили също това, тази бавност да прерасне в раздразнителност. А как се чувстват някои от учениците от Панайот в този период? Вижте сега. Промяната на сезона е много голяма особеност за мен, защото и моето настроение се променя. Иначе в отношение излизане с приятели и подобни неща няма никакъв проблем. Въделено се чувствам по-изморена и по-бързо губя енергия. Имаш ли някаква промяна в настроението? Ами малко по-депресирано и тъжно се чувствам. Ами мога да кажа, че има не толкова позитивни промени в моето настроение, тъй като ми е по-съмливо и не съм толкова мотивирана както през лятото. Също е хубаво да усетим тази промяна и затова психолози, колеги и лекари препоръчват разходки сред природата, защото там това ми помага всъщност да преминем към друго състояние, което е характерно за зимата, да не е топло, да се пренастроим, да се аклиматизираме, трябва да има разходки на ден. Според теб, по какъв начин може да се превъзмогне есенната депресия? Ами с намиране на нови интереси, може би спортове или рисуване, примерно. Ти откриваш за теб нови занимания, нови хобита? Ами аз в момента се занимавам с писане на стихотворения. По какъв начин може да се преодолее есената депресия? Ами когато хората, които усещат, че започват да се чувстват по-зле, може би според мен могат да пробват да излязат на разходка навън, да се разсеят, да открият нови интереси и хобита, които ще накарат да се чувстват по-добре. Когато човек има приятели, винаги може да се разнообразява, винаги могат да играят игри, така както на столни, така и да излизат, да се разхождат, да се наслаждават на есената природа и да правят снимки. Грижат теб нови занимания, нови хобита? Ами аз в момента се занимавам с писане на стихотворения. С настъпването на новата учебна година се записах на още няколко неща, на дърворезба
и смятам да се запиша и на агромоделизъм. Трябва да имате положителна нагласа към всичко, което се случва. Уважаеми зрители, продължава предаването след прекрасния репортаж, който учениците от Средно училище Панайот от Волов подготвиха за нашия ефир. Сега преминаваме на друга тема, свързана с добра новина. За първи път от 160 години насам в Шумен бе открит нов православен храм. По моите сметки, 6-ти трябва да е това в града, включително и тези, нали, които са в кварталите. Свети Райко Шуменски отвори врати за православните християни в Шумен, след като бе осветен от варненския и великопреславски митрополит Йоан, който пристигна специално в Шумен за откриването на новия храм, изграден за 4 години благодарение на даренията на много миряни от Шумен, а и не само. Как премина откриването на новия храм? Как изглежда той отвътре и отвън? И предлагам сега да видите в репортажа, който подготви колегата Станчо Пенчев. Вижте. Господ крепок и силен, Господ силен брани, Господ сил, той е цар слави. Квартал Тракия с тържествена служба, водена от варненския и великопреславски митрополит Йоан, беше осветен новия храм Свети Райко Шуменски. Това е първата православна църква, изградена в Шумен от 160 години насам. Желанието за строеж на храм възниква още с основаването на квартала, но няколкото опита се провалят по различни причини. Веска Ламбова е единственият жив свидетел от последния инициативен комитет за изграждането на църквата. Преди 16 години една възрастна жена, която е покойница, Христина Атанас Микова от Макак, беше се заела с отец Красимир да осъществят това велико дело. Тя обаче се разболя, повика ни в тях и ни предаде щафетата. Ние поехме, 13 човека нарочно като 13 апостола, да продължим делото. И след това започнахме приготовленията. Първата копка беше направена с стария митрополит, мир на праха му. Дойдоха свещеници, осветиха мястото и започнахме да събираме средства. Отначало така имаше една еуфория, после позаглъхна, след това пак позаглъхна по независещи от нас причини, даже и от църквата независещи причини. И когато дойде новия митрополит Йоан, отново отидохме при него, той дойде тук, връчихме му отново писмото от името на гражданите, разбира се, по поръчение на отец Красимир. И беше направена отново пак, не толкова копка, колкото зазидахме едно послание за поколенията. Сградата е издигната за 4 години с хилядите волни пожертвования на миряни, обществени организации и партии. Строител е фирма Красби Валс, президент Стоян Банчев, архитект Огнян Гърбев. Кое беше най-важното при така създаването на проекта за един такъв храм? Най-важното беше това, че се обърнаха към мен за такова добро, богоугодно дело. Дядо ми е бил майстор-строител, той е строил църквата в родния ми град Попово и почувствах, че по този начин Бог и съдбата ми дава шанс и аз да продължа неговото дело. Опитах се да спазя всички православни канони и да дам малко от себе си, за да се почувства, че храмът е граден 2020 година, макар че проектът е от 2004 година. Мястото е дарено безвъзмездно от община Шумен. Какво е усещането в един такъв ден, след 160 години в Шумен има нов храм? Ако си спомнете, 2018 година, когато започнахме ремонт в квартал Тракия,
точно на това място, ние тогава обещахме и казахме, че ще изградим и такъв храм. Аз искам първо да благодаря на дядо Ян за това, че даде съгласието си да бъде изграден такъв храм. Вероятно си спомняте, че 2006 година е правен опит за изграждане на такъв, но неуспешен. И след като той даде съгласието си, тук вече искам да благодаря на всички спонсори, да благодаря на строителя, да благодаря на архитекта, който е сътворил това прекрасно, тази прекрасен Божий дом. И вярвам, че това е една нещо хубаво за квартал Тракия, нещо хубаво за родния град. В тържествената църковна служба се включиха и стотици шуменци. За принос в храмовото строителство с орден Свети Прокопий Варненски бяха наградени кметът на Шумен Любомир Христов, главният архитект и строителя на църквата. Вече се подготвя проект за изграждането на четвърти храм в Доброжанския квартал.